Здравейте, хора! Нямам представа колко от мене се вижда, но тук е тъмно. Аз съм на крепост Овеч. В момента времето е от... Спокойно, това беше вятъра. Няма призраци. От най-прекрасните. Вали, гърми. Тук зад мене можете да видите мълнии как падат, ако тая врата остане отворена. Естествено. Вятъра често си прави шеги с разни неща зад мене. Падат от тук. Не можете да видите много. И мене не може да видите, вероятно. Тъмно е. Не знам колко часа е. Може би е към 20 някъде. Или и половина. Може да е 21. Нямам представа. Преди малко зад мене падна нещо великолепно. Най-красивата мълния, която съм виждала. Да, наистина опасно е. Но аз съм решила да изляза пак, да се поразходя по това време. Точно да, по това време, като един авантюрист на крепостта. Все пак, един от девизите ми беше живее и опасно. И като казвам беше, не означава, че е минало свършено. Просто съм такъв човек. Ето, зад мене можете да видите моста, кръста. Не се вижда много от моста, за съжаление. Тук направиха много промени горе. Осветлението е невероятно през нощта. Обаче не съм сигурна, че ще се включи. Много мълнии паднаха. Аз не успях, естествено. Трябваше по-рано да започна да снимам, за да ги хвана. Сега намаляха и дъжда намаля, но имаше много мълнии. Може да са ударили някои от лампите. Нещо там изпръщя жестоко. Мисля, че една от лампите се пръсна. Да, наистина си беше страшно. Аз исках да заснема, защото е една от най-красивите, поне според мене, от тия, които са направили. Ето го моста. Ето го, скъпи приятели. Това зад мен, което виждате, е осветлението на моста на крепост Овеч. Точно така. Много добре виждате. Само дето не мога да го заснема точно такова каквото е. Не се вижда много добре. Бих искала да мина по моста, да го заснема, да ви го покажа. Но времето е ужасно, вали, гърми. Телефона ми не е водоустойчив, така че предпочитам да си остана с тая гледка зад мен така. То се вижда не е добре, но препоръчвам на всеки, който не се е качвал все още, защото сигурно има такива хора. Елате и вижте. Невероятно е. И все пак избягвайте да е по това време на денонощието, защото си е доста опасно, особено когато има бури, като тая, която ме връхлетя тук. Буквално от нещото. Не съм се качила нарочно, обаче реших да остана, защото наистина е много красиво. За мен е много красиво и бих искала да мина да заснема, но не мога. Няма как. Не се вижда колко силно вали. Не се чува и предполагам. Друго освен мене. Обаче вали и гърми. И бих минала
въпреки дъжда и мълниите, но както казах, телефона ми не е водоустойчив, така че ще се въздържа. И ще ви оставя с тази прекрасна гледка. Ето така свети моста. Още по-красиво е, когато приближа. Обаче ще остана малко по-далече от тези мълнии, които паднаха зад мене, преди да започнем да снимам. Естествено, че няма да паднат. Аз исках да видите и тях, но явно мълниите не обичат да ги снимат. Добре, това беше ужасно тъпа шега. Приятели, това е. Видяхте моста. Поговорихме се пак. Ще се включа малко по-късно, когато се оправя нещата. Може да не е днес. Може би следващия път, когато не вали, ще мога да ви го покажа, но той има и други видеа. Други хора са снимали моста. Качили се и снимки, има в интернет, може да ги видите. Напишете моста на Крепостович. Ще ви излязат много снимки с това осветление. Невероятно. До скоро!